приятели! Тук чувате на Ани телефона. Днесното видео ще играем кар паркинг. За една моя кола. Тук съм на баба, вие знаете вече. Това ми е последното видео този път. Ура, мамо ми е забавно да прави яма. Абе, дай телефон. Ще си прави яма. Ой, да бе борт ми. Здравейте, приятели! Здравейте, приятели! Тук сме си, баба. Тук чувате Ани как говори. Тук е моята кора. Меркедес. Меркедес. Тук чувате Ани как говори него стортини. Айде да я пробвам. Батко, това много ми харесва, бе. Ай, тук. Много бързо я бос. Чакам тук. Ай, не говоря, на вас се говоря. Говоря на Ани. Аз съм много бъдна. Ето. Ей, баба е болна, ама не грее. Ето как карам на кола. Оп. Сега ще изпеем песен. Меркедеса, много хубав. Той е бърза. Той е бърза. Той е бърза. Навсекъде. Спирам. Един мерджан. Ще ми дават. Чакай. Хора, чакайте, чакайте. Сега изрезам. Сега изрезам да ви какво става. G-класа! Айде! Има па една G-класа. Имам G-класа, E-класа. Това G-класа ли се казва, бе, хора? Маре! Хубавата ми G-класка. Подарихте ми 8 мерседеси. Подарихте 7 аудита. Подарихте 10 БМВ-та. Те са най-бързите кори. Айде, батко, има пари и ще ядем пари и има пари и ще ядем пари. Не бе, няма се бегаме, айде, има пари. Има пари.
Чекай да видим вътре. Това е моята аквария. Чакай, че бърнахме колата. Хора, вие Ама вие ли ги дахте? Ама вие ли ги дадохте тази кола? Вие ли ги ми давате тази кола? Брак си! Карай ми слайдите. И това беше видеото от мен, хора. Чао! Абонирайте се за канала и оставете един лайк. Нека да стигнем 15 000 лайка.